Последни метри до връх Кадийца, най-високата точка на Влахина планина, 9-та по височина планина в България и първата, чието първенец е под 2000 метра. Това е... Слава Богу, с Божията помощ сме тук. Имаме чудесно време, надяваме се наистина прогнозата на времето да е вярна до край. Ще постигнем малко и да се върнем, защото, както са казали, по-добре е да си долу да мечтаят за горе, отколкото да си горе да мечтаят за долу. Славата е Божия, постигнете да съм тук. Това беше Тони. А това е нашият маршрут, по който дойдохме. Да. И по който ще се върнем. Сега? Сега е точно 4, 2,5, какво ти казах? Колко време ще бъдем на върха? Час и половина. Точно 4. В 8 до 8 часа ще бъдем при останалите. Така, значи ще би си на връзка водица. Добре. Това е клипчето. Нататъка, зад мъглата, по принцип е Пирин. Ще имаме възможност и друг път да го заснемаме. Може би малко по-късно ще се открие, както беше вчера. Но наистина други определят тези неща. Ние сме благодарни, че имахме шанса да се докоснем до върха, който ни беше цел за днес.